В петък или най-късно в събота броят на заразените от коронавирус в целия свят вероятно ще достигне 1 милион. Защо коронавирусът е толкова опасен и е какво е сравнението му с обикновения грип? На първо място коронавирусът е по-опасен, защото щамът е крайно заразителен. За кратък период от време заразява много хора. Учени са установили, че само за два дни може да бъдат инфектирани хиляда човека. А един болен може да предаде болестта на 800 други около себе си. Затова само за два месеца пандемията обхвана 192 държави. Освен че е по-заразен от обикновения вирус, COVID-19 се задържа по-дълго време върху повърхности. Едно изкашляне може да създаде до 3000 отделни капчици човешки секрет. COVID може да остане жив върху някои повърхности до 9 дни, докато обикновения грип само 2 дни. Друга опасност от новата зараза е, че младите хора и децата могат да прекарат болестта без симптоми и да са само преносители от 5 до 14 дни. През това време те заразяват другите около себе си без да съзнават това. Допълнително времето в което един човек е заразан носител е много по-дълго от обикновения грип. Има случаи на болни от COVID-19 в продължение на 6 седмици. Накрая коронавирусът е толкова смъртоносен, защото остро и агресивно атакува белите дробове, а понякога и сърцето и червата, което води до рязко намаляване на освояването на кислород от атмосферата. С възпалени и неработещи бели дробове и без кислород се активират хронични болести – висококръвно, диабет, астма, онкологични заболявания и други. И така човекът умира с коронавирус, а не от коронавирус.